Снимам. Здравейте хора, без да исках спрях да снимам. Аре да играем, бе! Снимам видео, за да играем! Ще играем стига 16-ка гейска. Стига сте се карали! Чакай, 16-ката излезна ли? Да! В момента спорят за какъв iPhone имат. И камерата е гейска. Може ли да го видя? В Google. Пиши в Google. Не мога, снимам. Нямаме интернет дори. Хора! Който, ако съберем 10 лайка, ще снимаме наново. Да. А колко абоната имаш? Един. Ще ми излезнат още. Я сега го пускай в YouTube. Трябва да играем първо криеница. Дълбайоб ебане, ти Даниеле, ти си... Сука, е твоя матко, блядь, ебал! И пиздабал ебучий! Ей! Само Борислав разбра. Кринчи малко да му. Сега ще ходим да бягаме с Тос. Това ще ми блокират канала. Бабе, и той не спира да ти събаря шише. Аре стига да това струва повече от живота ти. И той не ме умре, потна може и лайф фотна. Загледаме с майка ти. Абе ти колко близо стана, бе. Извинявай. Ще тръгна ако не дойде. Мега нисък стана, вижте колко нисък. Мале, това тежи 100 кила, брат. Ако не дойдеш, Тренира. снимай ни. Кой е Fortnite? Кой е Fortnite? Аре играем, бе, умни. Иван. Аз съм най-големия хор си тръгна. Гледате хората. Ей, умре бътна, може дитва. Иване! Иване, тръгвам си. Няма. Защо не спираш да се занимаваш с ден? Искаме да играем. Добре, аре, извинявам Ти се гониш. И ти си игри. После Иван. Чушето ми, който има такова да пише в коментара. Не, Боби не гони. Аз ще снимам. Аз Иван. Да, двама ще бъдем по-слаби. Не, Аре, ние двамата търсим. Може ли аз да снимам малко? Не, По-добре снимам. не. Значи аз ще извадя, ще ти пратя на Viber. Добре. Ама чакай да снимаме и така да го пратя в YouTube. И ти да снимаш. Аз ще ти пратя на Viber. Добре. Хора, ето вижте сега. И той ще Включвам. снима. Ай, да, хора, пишете в коментарите. Меси или Роналдо? Или синьо или зелено такова ще. Или Барселона или Реал Мадрид. Ето хора! Реал Мадрид! Реал Мадрид! Аре, почваме! Дай си телефон! Луис Каварс! Не бе, моля ви, без караници. Почваме! 3! Чакай. Почвам 100. Бри! 120. Не, до 60. Аре, бегайте от тука. Едно! Не изчакайте И да ти си ми го пъчи на Viber. И на мен ми ги... Изчакайте да си засече на време. Не изчакайте да си засече време. Хора, ето вижте, сега точно при вас почвам. Айде, и ние снимаме. Значи, здравейте хора, пак съм от неговия канал, ето му лицето, никой не му го е виждал. И сега ще играем, нали, гонен креница. Ние с него ще борим, да е Борислав, аз съм Иван. Ако никой не знае, това видео аз го снимам от своя телефон. Той ще го такова в видеото. Аз ще го В своя акаунт. Да. На твой акаунт ще излезе, нали? Да. И да кажа пак. Ама ние се обикаляме, ние не ви гледаме. Стига, ще развалиш видеото. 1, 2, Ще ви дам един лесен начин. Някой може да долу да ни притисне. Колко минути ще броите? А друг отгоре. 120. 2 минути. Да. Не бе, не 2 часа. Значи 2 минути. 0, 0, 2. 0, 0, 2, 0. Аз бягам тук. Да. 3, 2, 1, затворете си очите. Ма ние снимаме, ние обикаляме. Сега ще ви покажем. Да, ще покажем цялата площадка, както и той. Ще ви покажа как се презяда човек на живо. Че никога не съм гледал. Пай съм малко да се пържалям пред хората. Да? Ще държиш ли? Не мога, трябва да се... Падна!
Вижте моите си лайкове. Ще ме снима как ще слизам. Ей, сега да слезем. Спързелно се. Аре, дай телефона. Снимай от моя. А долу дай любимата ми места. Давай, слизай. Ама още едно. Ето като се качвате. Снимам се от двата телефона. Какво правим в момента, докато броят другите? А докато се търсят? Още няколко секунди и тръгваме. Една минута още. Не, аз... Върнах се. Айде, тръгваме. Айде, тръгваме. Минаха 2 минути. После ще имаме ключите 18+. Добре. Аре, ти пред мен, аз зад тебе. Да те снимам. Ето ни тук вървим, тук има коли. И тръгваме. Да ги притиснем. Иване, ти отиди там долу, аз ще отивам горе. Ти на там долу, аз ще отивам нагоре. Ние може отгоре да ги видим. Не, ти долу трябва. Дай се направи. Да ме снимаш отзад. Да тичаме. Трябва да им изненада да направим посвети. Тук. Има ли някой? Не. Тук. Бързо! Тичай! Заплюхме ви! Маля ми ръката. Ето ни, пие този вода. Да ходим натам. Ама, ето го. Аз имам още един телефон. Аз съм малък. Мисля 12.5. И не мога да инсталирам Viber. Това снимам втория с телефон. Отиди ги притесни от другата страна. Да, ма отиди ги притесни. Да ги хванем. Отиди! Така че ни чуят по-тихо. Ама тук ли? Аз мисля, че са тук някъде. Защото не знам на къде отива тази пътека. Ако знаех, ще взел ходя на там, но няма. Те мисля. Не, тук е само гараж. Не мога да мина. Не мога да минам. Та влиза човек. Човек влиза. Сега ще направя място от това страни. Ще чакам да затвори това. Аре, затвари се. Успях. Еми не мога да ги намеря. Още не се е затворил това. Ето. Не знам, отивам на там. Къде бях? Къде ги открих? Отивам при Иванчо. Защото не мога да ви намеря. И така. Тук се крием по някакви гаражи. Ако ме чувате тихо, съжалявам, но не мога пасивно да говоря. Това блок не знам на кой е. За първи път виждам. Да, сетих се какъв е този блок. Ще от видимост не мога да ги вижда. Иване! Как се качи? Вижте тук къде се катери. Какво си мислите? Не можете натам!
Да ви хвана ли? Не мога да ги хвана сериозно. Много бавно тичам, защото имам проблем с краката. И заради това тичам бавно. Не сравнително бързо. И съм рано бързо и ходя на тренировки. Аз имам. Ами аз още снимам. 10 минути са минали. Мога и да паузирам. И ще паузирам докато се покатерим нагоре. Пусна го по-рано. Исках да се изключи. Не, няма да го изключим. Към за YouTube. Брат, да обичат хората, като правят такива преходи. Какви преходи? Ами, нали от едно место се отиваме на друго. Да. Сега се връщаме. Чао, хора. Фуча! Ето след малко. Ето вече сме пред площадката. Ето почна вече да снима. Да, не знам. От кога светят фенери, верно? Не можем да ги намерим. Трябва да им звъннем, да кажем, че се предаваме. Кажи им, звъним, че се предаваме. Малко е шумно, защото има хора. Ще се махне. Сега звъним на Мартин. Чай малко мръдни малко. Ето, пусни го на високорите. Не от другите хора. Малко не се чува, много е шумно. Много е шумно. Това е пирамида. Предаваме се. Това се уди да сам. Хора, ако някой игра в Бросарс, Пак го спирам за... Хора, сега ще строим та. Мани се да го разглобим и да построим. Аре, стани толкова. Моля тебе. Аз се връщам в детството. Как ли се спиваше? Там моето е. Ти каме боташ, аха? Ще го правиш така. може да съберем нещо. Не, тук има още тук лего, защото шипаме. Едно! Не, това шипане. Ето е, чакай, ето е, виж. Ето е някой чук. Не знам ли кой това? Не. Марио. Марио? Няма, ще седна върху него, може ли? Ама и виж. Виж, предлагам ти да направим виж така. Не е тук. Трябва. Тук. Не, тук слушай нещо. Не, тук е. Хора, Е тук. Марио, Къде е всичките? отдай да седна. Добре, няма да седна, искам да го седна. Сега ли? Иване, трябва да се прибираме. Опа, сайклон! Иване, може ли? Ще ни изпратиш ли до Иван? Иване, може ли да ни изпратиш? Иване! Не бе, не ме бути. Да ще има разправителство. Аре, да тръгваме. Хора, сега свършихме игра и ще тръгваме. Добре, сега е утре. Аре, да тръгваме. Да си взема нещо сега. Сега ще ходя да взема нещо дадене по път. Така. И ще се прибирам, но пак снимам до някъде. Иване! Ще ни изпратиш ли? Искам да си говорим. Хора, те вече няма мобилни данни. Много малко не остана да се говоренето. Говоренето И вие ли идвате с нас да ни изпратите? Не. И аз ще ходя да си взема. Изчакайте да ходим до магазина да си взема нещо. Вижте колко часа. Как 7:30? Вие ли идвате? Не, те са до магазина и аз ще имам. Аре, 5 минути всички да стоим. Трябва да изпратите на група. Не, до Вероната или до Каратето. Не, просто да стоим 5. Просто да стоим, всички да стоим, нали, по 5-10 минути и да си ходим.
Ето. Sexylation. Ай се, диско. О, тати, ти мама. Расти! Може би е майка. Не. Ще влизам в магазина и пак го спирам. Новия вкус на такис. За 8 лева, ама. Това е новия хит в магазина. Захарен пълно. Ето и лава бер. Ето взех си квиз. Хора, сега тайно снимам. Прислав ми. Казах да снимам, но аз тайно снимам. Здравейте, хора, здравейте. Сега тайно си снимам. Хора, сега тайно снимам. Много ми се искаше да снимам. Защото никога не съм снимала, да ми блоква телефона. И сега имам идея да се скрия и да го изпораша. Че е добра идея. До 15 минути снимам. Ужас. Слаба да се прибирам. За колко часа? Ще не се звъняли, ма. Това са ме звъняли. На мен не ми е такова. Да. Кто-то ми звъни. Алло, да. Здрасти. Я иду домой. Да ям бургери, айде чао. Алло, чао. Ето взех си сокче квиз, той се тръгва. Аз снимах. Добре. Ето сокче квиз и айде чао. Спирам видеото. Да, добре. И чао хора. Чао!